И здравейте на всички, аз съм Митко и днес снимам един клип, където ще отваряме клан чест. Надявам се да има легендари и нека започваме. Добре, 1620 голд, 2 Дарк Гоблина, 3 Хок Райдера, 37 Милиона, 96 елитки, 108 Найта, 22 Бом Тауъра и 2 Ексбола. Няма легендари, жалко. В предния епизод купихме оферта и ми се падна Спарки. Аз горе-долу измислих един дек, искам да го оцените в коментарите. От 1 до 10. Тук са някакви други декове. Да, като цяло да изиграем една битка. Това му се е паднал електро. Браво, бич. Окей, една битка само ще изиграем. За да не става толкова кратък клипа. Сега, каква ми е тактиката? Изчаквам. Пускам... Няма май да не се получи нора. Пускам тука. И чакам Ламбърджак. Nightwitch е чин. Ужас, хора. Аз тук съм много прецак. Той има и голем. Какъв то дек? Къде си го измислил? Чага. Заболяме. Мале, то е... Ужас! Какво комбо? Поне уби голема. Уби голема, убихме и вещицата. Сега тактиката ни се провали, затова пускаме бандита с провалена тактика. Окей, пак сме прецакани до доста. Окей, той ще бие по това. Не. Няма да не се получи. Пускаме веднага батълрам на Рейджа, защото е батка. Но ако се получи това, сори. Даже и турнал няма как да пуснем, защото... това е много прецак дека. Ако му правим такива комбота, ще успеем да му вземем хода и после трябва да се защитаваме. Ще чакаме 3 еликсира. Трети лева е. Това е голем. Ама пак е опасен. Тук пускаме веднага бандит. Пускам. Да може поне малък демидж да направи. Поне малък демидж. Окей. Идеално. Идеално е. То се получи идеално. Мале. Вземем кулата. Пускам скелетън арми веднага, докато никой не бие по бандите. Да, вземем кулата, това е ясно. Ламбърджака си прави каквото иска там. Окей, 3 краун и ще имаме и краун чест. Което е много яко. Силвър чест, окей. Паднаме си легендарен чест. Отваряме краун честа. 530 голд, 2 джема, 18 елитки, 44 файр спирита, 7. Един боулер. Окей, имаше епик, забравихме. Между другото, мисля, че турналото скоро ще ни стане на лео 5. Загубих на това. Бях на 5 победи и 2 загуби и беше загуба. Исках да го снимам, нали, обаче не се получи. Смисъл, снимал го, но клипа не се прецака. Беше много дълго време. И да, както и да е, надявам се клипа да ви е харесал. Както знаете, чакам Legendary Chest да ми се падне. Така че ще го снимам това. И да, пак надявам се клипа да ви е харесал. Ако така, харесайте, абонирайте се, ако не сте го направили и
Ciao!